Заместник деканът на факултет командно-щабен, полковник доцент доктор Емил Енев, обясни защо тази конференция е важна за обучаемите. Най-напред тя допринася с самочувствието, което колегите придобиват в хода на научните изследвания. Поднасянето на информация и обучението на тях самите да поднасят селектирана информация такава, каквато от тяхна гледна точка е най-важна. И не на последно място, обмена на информация, обмена на знания, обмена на резултати от научни изследвания, които подсказват нови идеи на хората, присъстващи на конференцията. Не случайно тук има и автори на документални филми, присъстват в момента, които подбират нови идеи от нашата научна конференция, научна сесия, за да могат впоследствие да работят перспективно в своята творческа дейност. Полковник Енев разказа, че в условията на пандемия факултет командно-щабен е успял да реагира адекватно на предизвикателството, откривайки нови способности. Следвайки девиза на факултета «Можем и искаме, не се отказахме, а преминахме към така наречената хибридна форма на обучение», каза още полковник Енев.